Здравейте, колеги! Учени и експерти от България и от Европа дискутираха днес основният проблем, именно затлъстяването, като повод за отключване на различни незаразни заболявания. Това е проблем не само в България, не само в страните от Европейския съюз, но и на световно ниво като цяло. Какви са първите реакции на обществото и на участниците в конференцията? Вижте в следващото видео. Високо кръвно налягане, диабет и сърдечно-съдови инциденти. Това са само част от последствията от затлъстяването. В капана му попада всеки, който пренебрегва правилата за здравословно хранене. Затова три министерства у нас обединяват грижи подрастващите да се хранят правилно. Вече девета година две програми за здравословно хранене на децата. Това са програма Училищен плод, Училищно мляко. Специално за България сме обхванали 3400 училища и до 77% от учебните заведения. В програмите на общопрактикуващите лекари и на специалистите се подготвят мерки, изисквания и програми, които са свързани с профилактиката и превенцията на здравето на децата. И там ще бъде поставен един от акцентите ни в националното законодателство и поднормативна уредба. Проблемът с затлъстяването удра по икономиката и на най-добре развитите държави в Европа, сподели директорът на обществено здраве към Европейската комисия. Ние също така имаме проблем с издръжката на нашите здравни системи, където 70% от техните разходи са посветени на лечение на хора с хронически заболявания. Затова трябва за бъдеще да бъдат прекратени тези нездравословни хранителни навици. И това ще се отрази на икономиката и на здравните системи. За прекратяване на вредните хранителни навици могат да помогнат и медиите, като ограничат рекламите на продукти, съдържащи вредни хранителни добавки, и то във времето, когато децата са пред екрана. Това ще бъдат общо европейски правила, които ще бъдат приети и ще се прилагат по силата на директива, което дава възможност на страните членки от Европейския съюз да имат и елемент на саморегулация. И докато това стане факт, двама младежи от езиковата гимназия в Смолян демонстрираха приложението за телефон, което са създали, целта на което е да лови вредните добавки в храната и да сигнализира за тях. Оказа се, че в известна кутия детски бисквити има наличие на микс за крем, карамел. Счита се за потенциален канцерогенен, може да причини чувствителност към светлина. Омбудсманът Майя Манолова пък призова за създаването на единен орган за контрол на храните във всички страни членки на Европа. На 22 и 23 април продължава неформалният съвет на министрите по здравоопазване на всички страни членки на Европейския съюз. Канал 3 ще проследи събитието за вас. Към вас, колеги.